Му. Да, мамо. Кравата казва му. Какво казва папи? Бао-бао. Папи, бао-бао. Котето какво казва, мамо? Демиен, какво казва патето? Как. Адан? No. Къде е мамо, тати? Къде е тати? Тати. А мама къде е? Мама? А баба? Баба. Баба. Къде е мамо, баба? Бай. Чао. Чао. Да, мамо, кажи ми. Чао. Чао.